Стотици гости уважиха празничния концерт на Обединено детско заведение Рай на Княгиня под надслов «Полет към мечтите», посветен на 65-годишнината от основаването на детската градина. В фоайето на театъра в четвъртък, 14 май, беше подредена благотворителна изложба «Базар» с творби на малцуганите от детското заведение, съвместна инициатива на Обединено детско заведение Рай на Княгиня и доброволците от Български младежки червен кръст Панагюрище. Събраната сума в размер на 429 лева и 10 стотинки ще бъде предоставена на Дневен център с деца с увреждания «Дага». Тържествената вечер започна с поздрав на директора на Обединено детско заведение Рай на Княгиня Татяна Костадинова. За нас е чест и ви благодарим за това, че заедно ще отпразнуваме 65-та годишнина от създаването на първата детска градина в Панагюрище. Гордеем се със своя патрон, защото носим името на една знаменита личност в историята на Панагюрище, нашата знаменоска, нашата Райна Княгиня. Гордеем се със своя летопис, който е дълъг и писан с много отдаденост и грижа за децата. Затова позволете ми най-напред да изразя нашата дълбока признателност и уважение към всички, които са работили в детската градина. Гордеем се и с днешния ден, защото вървим уверено, защото пишем нашата страница от летописа с много любов, с много всеотдайност към децата и с безкрайна отговорност. Водени сме от призванието си да дадем на децата най-доброто, на което сме способни, за да открият в себе си най-хубавото, което притежават. А те, нашите деца, имат един необикновен талант, таланта на детството, да мечтаят и да летят на крилете на мечтите си. Няма по-красив полет от този, и ние искаме да им го подарим. Искаме техните криле никога да не бъдат прекършвани и да могат винаги да летят. Даряваме им от нашата обич, защото им е нужда да мечтаят. Даваме им свобода и криле, за да могат да летят. Нека бъдат живи и здрави, за да следват мечтите си. Да се срещат с богатството на света и със световете на доброто и на красотата, съзнанието и с истинските неща в живота, за да градят един по-добър свят, а бъдещето им да бъде вдъхновено и щастливо. Ние вярваме на децата и искаме те да вярват в себе си, да вярват в онова бисърче, скрито в шепите на детството и в шепите на сърцето, което е най-чисто и затова така безценно. Да вярват, че то, що осветява пътя и ще ги води напред и нагоре винаги, щом са трепетят като криле мечтите. А на вас, уважаеми гости, скъпи родители, колеги, приятели, подаряваме днес един вълшебен миг. Едно къщче от златното време на всеки човек. Един полет към мечтите на нашите, на вашите деца. Децата на Обединено детско заведение Рай на Княгиня. Наша скъпа и любима детска градина и на много лета с полета към мечтите на децата ни. Приветствие към юбилярите отправи кмета на община Панагюрище Никола Белишки. Вие, госпожо Костадинова, казахте, вие вярвате на децата. Да, продължавайте вие да вярвате на децата, за да могат и родителите да вярват в вас. Затова, че благодарение на вашето, на вашата грижа, се съдържат достойни граждани на тази държава и достойни наследници на нашата Княгиня Рай. Така че не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая на добра част, продължавайте наистина да пишете гордо историята на това учебно заведение, за да останат трайни следи в историята на град Панагюрище и на общината. Честит празник, бъдете щастливи! Последва приказно пътешествие, пресъздадено на сцената от 160 възпитаници на детската градина. Ферия от цвят, музика и танци озари театралната сцена.
Гост-изпълнители на концерта бяха Светозара Крайчева, Виктория Манева и Радина Костадинова. Вижте частица от магията, която сътвориха децата и учителите на Обединено детско заведение Райна Княгиня. Детство мое, ти си бяла птица, всеки ден с тебе аз летя. В очите с весела искрица, тичам аз из родните поля. Детство мое, ти си златна люлка, пълна с чудеса и с звезди. Тебе, аз летя като светулка, детство мое, с мене винаги бъди. Детство мое, мое златно детство, с топли дни и топли чудеса, да не свършва твоето вълшебство, да не свършват твоите чудеса. Детство мое, приказка вълшебна, пълна с чудеса и с мечти. Детство мое, ти си ми потребно да полетя към моите мечти. Thank you.
Ключът на мечтата го пазят децата. Той не виси с конец на вратлето, а е заровен в жърта на сърцето. И ако се парнеш с криле на душата, ти ще отключиш на мечтата вратата.